Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран и сега ще ви представя рецепта за домашна лютеница. Лютеницата е едно от чудесните здравословни ястия, които може да ядем. И за да сме съвсем в тази здравословност и радост на сили, витамини, ензими и всякакви други чудеса в растенията, които са открити и други, които, много други, които са неоткрити. Сега ще ви представя днешната рецепта. За нея ще ни трябват чушки, домат, един или два моркова, 2-3 супени лъжици ябълков оцет, небелен, сосам, 2-3 склитки чесън и, за да е наистина лютеница, една малка люта чушка, по желание. Започваме и, разбира се, ще ни трябва блендер, който да направи всичко това на една хомогенна смес. И започваме с смилането на сосама. За удобство може да ползваме и сосамов тахан, който да добавяме после, но аз исках да ви покажа така съвсем цялостно как може да подходим. Смилваме сосама. Готово. Сосамът е смлян и следва да добавим другите елементи. За да се смели всичко по-лесно, започваме с домата. Него го слагаме по-долу, така че да може блендера, като го завърти, да стане нещо като сос и другите елементи по-лесно да се смелят. Добавяме чесъна, лютата чушчица, нарязваме морковите, и сега е време на чушките. Така, първите ще ги нарежем по добре, а следващите ще ги слагаме по-цели, защото всичко вече ще се е смляло. И съм си взел, както виждате, буталото. Това бутало за мен е много полезно за блендера, защото позволява да се работи по-лесно, да не се отваря блендера, за да се набутват продуктите, а по време на работа това нещо се случва. Така. Нарязваме чушките, ще стане една ароматна лютеница. Разбира се, както повечето рецепти, които ви предлагаме, тя не е с твърде голяма трайност, но пък за сметка на това е жива храна. Слагаме оцета, ябълков, истински, по възможност домашен. Затваряме блендера и пускаме. Готово. Уха е чудесно.
Сега. Смляло се е много добре. Виждате, малко по-течна се получи, но това много зависи от чушките, колко са сочни, от домата. Така. Ако сложим повече сосам, той ще сгъсти повече, но пък от друга страна ще стане по-високо мазнинно. А пък ние се стремиме да са по-балансирани рецептите и да няма твърде много мазнина. Разбира се, както виждате, слагаме и цели ядки, не слагаме екстрахирани мазнини, защото вярваме, че това е много по-природосъобразен и здравословен начин да използваме мазнините, не да ги изваждаме от ядките, те да престояват дълго време, а така смиваме ядките, ползваме ги цели. В самите ядки, освен мазнината, има много съпътстващи елементи, емулгатори, витамини и всякакви други знайни и незнайни елементи и сили, които спомагат за храносмилането, а и не само за храносмилането. А когато извадим мазнината под формата на олио или зехтин, вече много голяма част от нещата ги губим. Отделно тя гранясва доста бързо. Разбира се, много често това гранясване не е онова, което познаваме, защото то в началото е съвсем финно, което може да не успяваме да доловим, но всичко вече се компрометира. Затова препоръчваме ви, използвайте цели ядки, смлени ядки, може и дори да се, ако нямате възможност да ги смелите така непосредствено, веднъж седмично да си смелите пак е много по-добре, отколкото екстрахирана мазнина, която е стояла. Така, и сега следва дегустацията. Надявам се да сме се справили добре. Виждате, получи се една купа с лютеница. Оха е чудесно. Благодарим на всички градинари, на зеленчуковите градини, на ангелите, които работят в тях, на пчелите, които са опрашвали растенията, на слънцето, което ги е поздравявало, на дъждовните капчици, които са ги освежавали, на звездите, които вечер са им разказвали легенди. Благодарим. Ако човек не си я направи сам, много трудно да яде такава жива и вкусна лютеница. Просто сега като опитах, усещам как силите на тези растения се вливат в мен. Защото е съвсем прясно, от сурови продукти и жизнеността е още тук. Така че, виждате, лесно е. Захващайте се и да ви е сладко, вкусно, радостно и благодарно. До нови срещи!